Данните, които бяха изнесени от доклада на Европейския алианс за обществено здраве, че Стара Загора е най-замърсеният град от фини прахови частици, нямат общо с обективните данни за качеството на въздуха. Видях от публикацията за какво става въпрос, но това, което внимателно ако се прочете, се вижда, че се прави една корелация между заболеваемост и качество на въздуха, без да има никакви такива количествени критерии за определяне как точно влияе качеството на въздуха. И самия факт, че в тази публикация е посочен община Гурково, която пък няма изобщо измервателна станция да, за качеството на атмосферния въздух, може да покаже, че всъщност са правени някакви разчети, някакви изследвания, които нямат общо с обективните данни за качество. Стара Загора и региона има трайна тенденция от 2013 година насам към подобряване качеството на атмосферния въздух, а относно емисиите на фини прахови частици има два пъти понижение на показателите, както по отношение на средноденонощната норма, така и по отношение на допустимата средногодишна концентрация. Това, което така съм направила като една справка, това е тенденцията е да погледнем на нивата на фини прахови частици. Два са основните показатели за определение на фини прахови частици с големина на частиците по-малки от 10 микрона. Това е допустима средногодишна концентрация и средноденонощна норма. Средноденонощната норма е от 50 микрограма на кубически метър, а средногодишната концентрация като норма е 40 микрограма. За превишението на средногодишната норма има допустим брой превишения в годината 35. Статистиката, която съм представила тук, съм направила от 2013 година, която показва трайна тенденция за намаляване на нивата на фините прахови частици, както като средноденонощна концентрация, така и като средногодишна концентрация. Говорим за регион Стара Загора. Говорим за Стара Загора, за град Стара Загора. Това не е ли много стара статистика 2013? От 2013 до 2020 година. От 2013 обобщен. Абсолютно, да. Така. Значи, ако 2013 година средногодишната концентрация на фините прахови частици с размер 10 микрона е била 41,89 при норма 40 микрограма, през 2019 година тя беше 20,94. Това е два пъти понижение. Още две измервателни станции ще следят качеството на въздуха в Стара Загора. Те ще се намират в квартал Железник, на улица Иван Пашинов 16 и на булевард Славянски номер 2. Община Стара Загора работи последователно и активно за подобряване качеството на атмосферния въздух, като е подменен изцяло автомобилния парк на градския транспорт, всички обществени сгради са газифицирани, обясни още Георгиева. Началникът на отдел екология и гори допълни, че цялата пътна мрежа се мие почти целогодишно, когато атмосферните условия позволяват.